Какво да ви кажа, вече съм на 58-59-та година. Започнах бизнеса с говедовътството някъде 92-3-та година. Унаследих от баща си 10-15 крави, които имахме племенни. В последствие закупих, направих внос на черношарени около 32 бройки. На следващата година внесох от Ирландия още 36 джерсейки. До преди 89-та година, ако всеки комплекс имаше по 100-200 елитни племенни животни, сега в България те са, може би в цяла България, 200 или 500. Те първо започва селекционирането, тези животни се изклаха с раздържавяването и сега наново се правят жалки опити, нали, да правим и селекция, но никой не те финансира за тая селекция. Какво бихте променили в живота си, господин Иванов, ако имахте вас? Първо не съм мечтал да имам вас. Нямам и такива мечти да имам вас. Желал съм да бъда фермер, и то фермер по подобие на тези, които ги гледаме по телевизията на Запад. Но все пак, ако имате вас... Бих подобрил нормативната база. Само закони, които да защитават производителите. Нищо друго. Ние се нуждаем от защита на защита от правителство и от парламент. Нищо друго не ни трябва. Аз считам, че на този етап е обидно да говорим, че в България има пазарна економика. Символична е пазарната економика, която съществува сега. Никакъв пазарен механизъм. Само по мас-медиите и от страна на правителство и на всички се говори, че пазарна економика в България има. Няма такава. Има заробващи условия в пазарната економика. Няма условия за реализация на продукцията. Няма механизъм, който да ти гарантира някакви цени. Има механизми на ограбване. И то на ограбване. Силно занижени изкупни цени на мляко, на месо, на друга продукция. Вие направихте много категорично изказване, че ще заминете за Турция. Имате предложение да заминете за Турция. Ако ви бъде позволено от правителството, готови сте да си изнесете и кравите там. Ще го направите ли? Защо го казахте това нещо? Нямал съм такава цел. Аз работя в селскостопанство повече от 35 години. Бил съм на отговорна работа в селското стопанство повече от 27 години. И това ме накара да правя частен бизнес, частно фермерство. Целта ми е, че дойде крайно време вече правителство, и то нашето правителство, говоря в отношение на Земеделското ни министерство, да се обърне с лице към нас. Правил съм опити и съм проучил най-добрите условия в момента на пазар на животни се предлагат за Турция. И просто откровенно искам да кажа, че там в момента нормативната база защитава интересите на фермерите. По този повод искам да ви попитам, вие вярвате ли в партии, бил ли сте член на някоя партия и сега в момента на кого имате доверие? Бил съм член на БЗНС-то, сега съм им симпатизант на БЗНС. Не вярвам на никакви политически лидери, нито на политически партии. Вярвам на този демократичен процес, който стана след 89-та година, но реално не е осъществен. При нас още демокрацията не е тръгнала. Не е тръгнала защо? Защото няма нормативна база. Повтарям го, казвал съм го милион пъти. Няма закони, които да защитават нашия селянин. Нивите ни запустяха. Когато да минеш през цяла България, само ще видиш една трета от нивите пустеят и не се обработват. Демокрацията се изкриви в България. Много се изкриви. Защитава едрите групировки, едрите силни фирми и не можеш нито да се добереш да изнесеш млеко, нито можеш да изнесеш сирени. Добре, тогава ще ви попитам, има ли бъдеще семейното фермерство в България и ще бъдете ли вие спокоен, ако сина ви, дъщеря ви наследят вашия бизнес? Мен ме очудва този въпрос. Аз смятам, че вие, журналистите, най-добре виждате, че в България няма почва за развитие на дребен и среден бизнес. Моите деца са с по едно, две и три висши образования. Ангажирал съм ги тук. Вместо да си карат архитектура, строително инженерство машинно инженерство, съм ги заробил на входа и на изхода,
да бъдат във фермата, да миришат на гюбри, както аз всеки ден, и за какво да им пожелая да я поемат от мен фермерство, ще ги проклинам. Ако така продължава фермерство, децата ми ще ги проклинам, ако продължат моя занаят. Моя занаят е кьорава работа. Как ще коментирате едно изказване на бившия вице-премьер Александър Бошков в Столичен вестник, че българинът е научен да се оправя в беднотия и бедността може да ни бъде пък така добро качество да ни приемат в европейското семейство? Аз вчера го четох това негово изказване в вестник сега и просто нека да ни звучи жестоко и лошо и нека господин Бошков не ми се сърди. Просто аз се желая и се моля на Господа да имам неговата беднотия, неговите връзки и неговите финансови възможности, така както са на друго място и ги пишат във вестниците, той да имам с голямо удовлетворение ще вляза в Евросъюза. Първи ще бъда. Да имам неговото финансово състояние и неговите възможности. И неговата беднотия. Защото като неговата беднотия едва ли има на друго място. Вие сте известен с вашата благотворителност. Давате мляко на социални домове, на старчески домове. Защо го правите? Смешно е да ви отговоря. Политиката в момента е такава. За миналата година съм дал на старчески дом в Средна Кула, на детски градини, на детски ясли, мляко под форма на субсидии, дарения и така нататък, за над 4000 лева. Данъчните идват и те облагат и казват, това дарение е чиста печалба и ще плащаш данък печалба и аз като добър данъкоплатец си я плащам. Не е ли смешно за това дарение на тези хора, които са без ръце, без крака, инвалиди, хора по на 70-80 години, за това, че аз съм ги субсидирал с на месец с 400-500 литра мляко без пари, да им плата и лихвата това, и данъка да плата за това дарение. Кой ще озъпти този момент? Кой ще спре това ограбване на нас? Кой ще регулира тези ценови потоци?